Фото Иванов. И видеозаснемане за вашия специален ден. Ние сме тук, за да уловим всяка усмивка, всяка емоция и всеки миг от вашето събитие. Услуги. Сватби, кръщенета, абитуриентски бал, детски рожден ден. Телефон за връзка 08973322. Аз, Адриан и моите родители. Румяна и Илия. Ви каним да отпразнуваме заедно абитуриентския ми бал. Заповядайте на 11 юли 2025 година. От 19 часа. В зала за тържества. Село Севирково. Ciao, ciao.